Здравейте, приятели! Вчера изгледах интервюто на доцент Мангаров и намирам някои неща, които искам да ви обърна внимание. Според него много хора ще ли да умрат от вируса, обаче това ще се случи с или без карантина и повечето смъртни случаи в Италия, отколкото в Китай, се дължали на застарялото им население. Тоест, според доцента, в 18 милионен Ухан, част от 1,4 милиарден Китай, има по-малко възрастни хора, отколкото в 1-милионния Милано и 60-милионната Италия. Ако сметнем добре обаче, даже възрастните в Милано и Италия трябва да са три пъти повече от тези в Ухан и Китай, защото към днешна дата вече те минават три пъти повече жертви, отколкото в Китай, в Италия. Изключваме изказванията на италианските лекари, които разказват колко млади и неболни са изписали към моргата, за които въобще не стана дума в интервюто на доцента. Сега фактите извън субективните възгледи и изказвания, които аз ще анализирам. Чиста математика. Според официалната статистика в Италия през 2019 година населението от 50 до 64 години е 21,9%. В България, между другото, е 20,4%. В Италия през 2019 населението от 65 до 79 години е 15,7%. България дори повече. А над 80 години е 7,2%, България 4,8%. Това съм ги взел от официални източници. Може да ги проверите. В Китай населението над 60 години е 18,1%, а над 65 години е 12,6%. Пак източникът ми е официална статистика на Китай. На китайското население според възрастта. Това е чиста математика и да не ме обвините, че се говоря по тясна медицинска наука. Тоест 30,7% от населението на Китай от 1,4 милиарда души е 430 милиона души. Тоест само рисковото население, възрастното в Китай, прави повече от населението на 7 Италии. Това не е микробиология, а чиста математика. Така че, определено повечето жертви в Италия, до сега три пъти повече отколкото в Китай, едва ли се дължат на факта, че в Италия имало повече възрастно население, защото ако китайците им изпратят само възрастните си, Италията им ще се пръсне по шеловите. Те правят половин Европа, китайските възрастни. Само тези деца над 60 години. И обърнете внимание, че статистиката за Италия съм ви дал над 50 години, а за Китай над 60 години. Според мен, според експертите на първа линия, не в България, единственото ефективно оръжие срещу вируса е карантината и избягването на голям брой болни, на които не може да се помогне едновременно, защото иначе според тях може да се овладеят повечето от случаите. Но за едно е прав доцент Мангаров, че смъртността е ниска при тази болест, но пропуска да каже, че това е така само ако се даде навременна помощ на критичните случаи и да бъдат интубирани на време. А това може да стане само чрез забавяне на разпространението на болестта. Простичко казано, болните да идват по малко на ден в болниците, за да могат да бъдат обработени, защото иначе ще умират в коридорите. Както в момента се случва това в Италия и в Испания, докато чакат да ги прегледат, защото в този момент лекарите ще са заети да спасяват живота на други преди него. Така имаме доста близък пример с Италия и Испания, които не въведоха мерки на време и виждаме резултатите. Китай въведоха мерки на време и ги строго ги спазваха, затова пак виждаме резултатите и се справиха. Вчера в месенджера разбирам, че даже конфискуват зали и ги правят на морги. Това ли искате да случи в България? А това е в Испания преди 10 дена, където нямаше нито един починал. Освен това ми направи много лошо впечатление, че накрая доцента каза, че ползите от мерките можело да бъдат по-малко, отколкото загубите. Като направим връзка с това, че преди това каза, че им верно ще умрат много хора и започвам да се замислям този човек дали е лекар или е търговец. Той трябва да дава съвети за здравето, а не за икономиката, защото не е вещ в материята и може да ни дезинформира. Обръщам се към него. Извинете, господин доцент, колко струва един човешки живот? Не питам за друго, защото искам да си купя един, да си имам резервен. И това оказва лекар. Доцент, който учи бъдещите лекари в университетите.
Откъде плюс това той знае какви са загубите, след като той не е икономист? По-добре да си гледа медицината според мен. Сега искам да добавя за тези, които сега ще започнат да коментират от рода на това, че не съм бил специалист, че да се изказвам. Не, не съм специалист. Ама и доктор Пасков, на който всички вярвате да ви пълни главите, че било лека треска, също не е. Той е ветеринар от ТКЗС, а книгите, които ви размахва, са от ранния соц през сталинизма дори. През времето на 60-те години на 20 век. А доколкото доцента, аз не споря с него по медицинския въпрос, на който виждам, че не спорим напълно. Освен за ефекта от карантината. Той каза, че се умира от вируса, ще умрат и хора и тук, ама за него това не било проблем. Моите оспорвания са свързани с елементарна логика, елементарна математика, такава каквато се учи от първи до четвърти клас. А пък и аз съм съдя на собственото си мнение, което изказвам и натяквам на никой. Затова не ме обвинявайте и не ме нападайте. Както някои определени профили в коментарите се опитват да налагат мнението си, отговаряйки на всеки. Всеки съдя има право да приеме или не приеме експертното заключение, даже когато е обективизирано в процесуална експертиза. Въпреки че съдята няма специални знания от определената област на науката и техниката. Експертното заключение не е задължително за съда и за органите. Когато не е съгласен с заключението на вещото лице, съответното лице е длъжен да се мотивира. Съответния съд. Освен това, когато експертното заключение не е достатъчно пълно и ясно, се назначава допълнителна експертиза, а повторна се назначава, когато не е обосновано и възниква съмнение за неговата правилност. Мисля, че се аргументира доста в тази насока. Освен това, не може да даде експертно заключение лице, което поради каквито и да е било обстоятелства, може да се счита предубеден или заинтересован, пряко или косвено, от решаването на въпроса, за който дава заключението. С слагането на кантар на ползите от спасяването на животи и икономическите загуби, каквито ще търпи между другото целия свят, аз лично дълбоко се усъмних в неговата безпристрастност и обективност. Това, което исках да ви кажа, че никой съд нямаше да приеме експертното мнение на този доцент в този му вид –